Никъде не сме ходили. Еми тя пенсия видяла, че види пенил. Е, ти си намери най-после чех. Лея, ти вен, че ги до него има 5 години. И ми що не ги носиш? Еми аз съм, ми това, че ми ни стават. Не съм ги гледала. И като дозел болница, майка ти ги взела. И аз с такива обикалях по чужбина, после други си сменях. Много лоди не съм изодил с такива, ама други цвят, нали? Ето е. И той тук съм идвал много пъти, даже съм работил с тях. Те издържливи. И съм. Има е по-скъпи, едни по-меки такива. Не знам, те са. Кроксови, вика, то като ти френското сабодието. Не знам. Аз тука взимах една камера, така малка и се снимаме. И ете, одим и се снимаме само. Тука Дъртия гледа на ТКЗС-то, дето за едно време снимал с камерата. И с нощи му го пускам, аз съм го качвал в интернета и той гледа, що тук, оня, тук то половината селото ги няма никой. На лозята там, де сме се снимали. Той ги снима едно време. То май тебета нямаш на лозята, Войчо Киро има. Аз не съм. Не си отдам. Работила лозята. По полето съм. И от детската градина, 20 години. Там са пенсионери. Твоята майка, де работи си? Тя е във Варна. А сестра ти в Балчик? Не, по море. Днеска дала за Балчик. Голяма цветна градина с най-най 100 хубави цветя. Беби червена, украсена. Теменуги дала. Хубава. Теменушки. Кажи някоя народна песен. Народна. Ние коя баща ти коя каза? За Калина къде беше? Заспала Калина у градина ли беше? Не, не баща. Моя, да. Той свири на китара, голям певец. Те, кой да. Ти приемал? Да. Пей, свири. Нека, нека. Аз се чуда за какво тръгна ми оттам. От делта. Ми там при него. Спокойно, никой не ни закача. Тук трябва да работим. Не може да седнете да едете. Трябва да се и бобче, след малко ще тяло да завали. Не знам си какво. Работа е тъс. Да. Само той се. Само той. Само той една работа. Ето. Изкъсал се острим. Да. Оцета му накрая. Ето. Еш тука. Мани го за какво прави? Ми, яде, приказва малко. То Манинко е. Мъчи се да приказва. Той има едно куче де, и то приказва, ау, ау, прави там. А, на купено куче? Не, я го знам, намери ли са лука? И не кажа живо куче. Абе, да бе, в това, в другата къща. Ми тая къща, ко са направили отзад? Коя? Таз къща. Ми тази къща никой не е правил ни. Ми, защото... Спукава се тръбата и се напълнила мазето. Той е. Ма тя направо се разцепила, потънала. Тей? Еми не съм видяла, не съм видяла. Еми, то не става работа, трябва да се срива. Никой не ми е казвал до сега. Ти за първи път. Не, аз сега видях. Еми, не знам. Ема тя е без той стара работа. Да, да. Еми то, тя си беше напукана. Не, да. Основите отдолу здрави. Па... Еми Вуч си Киро малко да поддържа там. Той го няма човека никакъв. Те му правят операция нещо. Ага. Крака му има разширена вена и ще е зарасте години наред. Лекува го и като зарасла и веднага му правят операция. И като направят операцията сега. Mm-hmm.